Едно малко познато цвете, което расте в трудно достъпни пукнатини по скалите на Родопите и според преданията е родено от кръвта на Орфей, а според учените датира още преди ледниковите периоди. Може да се окаже едно от безценните богатства на България и да обедини миналото и бъдещето, легендите и науката в един повод за национална гордост. Този филм разказва история за едно от неизброимите чудеса на еволюцията, които съществуват около нас, без значение дали ги забелязваме или не. История, която вероятно е била известна на предците ни преди повече от 3000-летия, във времената, когато още са помнели рецептата на питието за вечна младост – амброзията. И още е история, която днес, в ерата на глобалното затопляне, глобалното засушаване, глобалното безхаберие и всевъзможни други глобални апокалиптични прогнози, може да има съществен принос в лечението и изхранването на бързо растящия брой жители на Земята. Елате с нас. Поемаме по следите на едно безсмъртно цвете. Цветето на Орфей. Родопският силивряк. Може би много от вас са го виждали, особено ако сте пътували с Родопите в разгара на пролетта. Може би дори сте си задавали въпроса какво е това растение. Това цвете, на пръв поглед, нежно, 15 см му е височината на стръпчето, по 3 или по 5 камбанки са цветчетата, листата са като ваза извити, за да може да лови роса, мъх от мъглата. Вирее в Родопите основно. При всички положения предпочита северни склонове, склонове, които почти никога не се огряват от слънце. Предпочита варовити скали и не винаги расте добре върху различни почви. Но в пукнатина от скалата впуска корени по-тънки от паежина. Че ли обича да расте на свещени места. Често среща на древни светилища, на интересни такива скални феномени. Гърците казват, че това цвете расте в високите части на Родопите, а тук са най-високите части на Родопите, тук се намира и най-високия връх Терелик. И където се смята, че Дионисий, светилището на Дионисий е тук, така Овидий го описва, че е някъде във високите части на Родопите. И това нещо се свързва с вечния стремеж на човека към красотата, към небето. А може би много от вас не са го виждали, дори да сте пътували с Родопите многократно, защото е лесно да пропуснеш нещо, когато не го познаваш. И защото извън периода си на цъфтеж, силиврякът остава скрит от очите на любопитните с привидно невзрачната си зелена листна розета и с умението да изпада в анабиоза или мнима смърт, когато влагата намалее. Трябва да кажем, че тази способност анабиоза или възкръсване е изключително рядка сред висшите растения, висшите цветни растения. То е характерно за по-ниши организми, това е много типично, но за висши цветни растения тя е изключително рядка. Тези растения, които могат да издържат на такова засушаване,
се наричат възкръсващи растения, resurrection plants. Дали способността на едно растение да запази живота в себе си, имитирайки смърт, е достатъчна, за да му бъде посветен цял филм? Отговорът очевидно е да, защото това наистина е уникална способност, а и родопският силивряк е уникален не само с това. Той също така е ендемитен и реликтен вид. Това означава, че ареалът му на разпространение е изключително тесен. Локализиран е основно в Родопите, на територията на България и Северна Гърция. И с гордост можем да го наречем едно много наше цвете. Освен това, произходът му е изключително древен, много по-стар от видовия генезис на почти всички растения, обитаващи земята днес. Той е терциерен реликт, което означава, че е поне на 1-2 милиона години, но вероятно е по-древно. Произлиза от преди 300 милиона години, преди ледниковия период. А терциерните реликти, вероятно, техните предшественици са живели още през мезозойската ера, така че може да има истина и това, което може би срещали в интернет, че това цвете е връстник на динозаврите и така нататък. А за родопския силивряк сигурно се знае, че поне от терциера се е срещал по нашите земи, а може би от по-рано. Значи, възрастта на растенията ботаниците определят по използване на ДНК и така нататък, но разбира се, преди да съществуват тези методи, в ботаниката съществуват начини за определяне на връзките между растителните видове, групи, таксони, така наречени. И за Хаберлея родопензис се оказва, че би трябвало да бъде отдавна измряло, както много други растения, които са съществували по това време, но по някаква причина е останало това растение. Вероятно, защото тогава е притежавало такива характеристики, които са му позволили да се запази в променените условия. Преданията пък свързват родопския силивряк с древни обреди и ритуали от преди няколко хилядолетия. Траките са го ползвали в своите ритуали за смъртта и възкресението и че той е цвет, което символизира смъртта и възкресението, което е логично, тъй като се имат предвид неговите свойства. Съществуват и легенди, които правят връзка между цветето и личността на Орфей Родопееца. Не случайно едно от народните му наименования е Орфеево цвете. Орфей е учил 12 години в Египет. Не е само поет. Той е също и лекар, лечител, познавач на душата, на психологията, на траките и на самите гърци. Самите гърци са го ползвали също като учител. Та именно при неговото учене се свързва Орфеевото цвете или силивряка, родопския силивряк, тук го наричаме силивряк, с амброзията или това питие, което е за вечна младост. Когато е живял Орфей, 13 век преди новата ера, той е мечтал да обедини 90 племена на траките в една държава. Той е бил цар, върховен цар и върховен жрец, освен певец, музикант и лечител. Но явно е, че са завидяли на Орфеевата цивилизация. Той създава цивилизация, има книги, има идеи, рисуват го по храмове, пеят за него, пее и той. И решили да го убият. Легендата тук е такава, тя е кратка, но много хубава, че всяка пролята капка кръв на Орфей се преражда в... Капката се преражда в цвете, което то се нарича Орфеевото цвете. В науката родопският силивряк е познат от 1834 година. Тогава в България пристигат учени, изпратени от унгарския ботаник Имре Фривалдски. Те се натъкват на цветето край Асеновград. От екземплярите, изпратени за изследване, Фривалдски потвърждава, че това е непознат за науката вид. В резултат на това, силиврякът влиза в ботаническите определители с официалното си латинско наименование – Хаберлея родопензис, което съчетава името на учителя на Фривалдски – Карол Хаберле и планината Родопи. У нас интересът на ботаниците към растението съществува повече от век.
Още от началото на века има ботанически изследвания в България. Става дума за ареали на разпространение, за различни екологични групи, но физиологични изследвания всъщност започнаха в нашата катедра през около началото на 70-те години. Аз започнах дисертация през 1973 година и смея да твърдя, че това са първите физиологични изследвания на Хаберлея в България, първите публикации. Изучаването на родопския силивряк, макар и от различни гледни точки, съпътства от години личния и професионален път на повечето наши събеседници. Ръководител съм на катедрата по физиология на растенията и молекулярна биология към Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Доста отдавна, от 1989 година. Сега катедрата ни е огромна. Имаме геномен изследователски център. И един от обектите, с които катедрата работи, това е Хаберлея родопензис. Едно много интересно растение. Още от малък зная за това цвете. Първо, то е много красиво. И листата са вечно зелени. И през зимата, и през лято са зелени. И това прави впечатление. Докато бях студентка, бях чела така интересни статии за него и този факт, който ми направи впечатление, беше, че хербаризирано растение, поставено в хербария, след като се полее с вода, се съживява и може да се засади отново. И това е така доста необичайно свойство и впоследствие колкото повече четях за това растение, толкова по-интересни факти така научавах и все по-интересно ми ставаше. Изучаваме с научния екип в медицински факултет в Стара Загора различни наши растения, като се ориентирани към тези, които са с по-голям потенциал, с по-голяма терапевтична стойност. За писателя от Родопите Никола Гигов пък интересът към орфеевото цвете възниква постепенно, като резултат от събирателската му дейност на данни и факти за живота на Орфей. Аз съм беженец от Западните покрайнини, т.е. бягали сме от Западните покрайнини през границата, за да си бъдем в родината. Всичко сме зарязали, къщи по къщни, всичко, което сме имали материално. И дойдохме в България, където не може да се хване за тревичка, нямаш нищо. И тогава се хванах за българското небе. То се казва Орфей. Небето над България е Орфеево. И аз разбрах, че има и други опорни точки в този живот. Философията, която ръководи Никола Гигов във всичките му творчески търсения, е, че ако видимото може да се докосне или опише, то невидимото може единствено да се почувства. И тази невидима връзка между космическото и земното улових чрез Орфей, който е открил четирите тайни на битието. Съпружество между човека и космоса е най-голямата тайна. Втората тайна е любовта, третата тайна е дарбата и четвъртата тайна е смъртта, като Орфей смята, че душата на човека е безсмъртна. Любовта на писателя към личността на легендарния родопски певец продължава повече от половин век и е описана в цяла дузина книги. Родопчани са обичали Орфей, възпяли се в една песен, която се казва да се знае, да се помни, че първи свирил джия, че е първи песнопоец. Това само народа с три реда може да удостои своето чедо. Никола Гигов проучва факти, свързани с Орфей от различни източници и исторически документи. Аз твърдя, че Родопите и България са имали писменост преди да се роди България. Тоест, това е писменост, която е родена от траките беси, най-елитното племе от 90 племена на траките, и те са ги наричали говорещи с боговете. Толкова висока интелект са имали. Платон е написал на гръцки език. Видях купища книги от Орфей. На какъв език са писани тези книги? На Орфей, който е имал Платон. Събира също така легенди и хипотези, доразвивайки част от тях в свои собствени предположения. Само двама души на света са могли да строят
камъни със звук. Единият се казва Орфей, другия се казва Афион. Те със звук създават антигравитация. Колко са обичали египетските роби Орфей, когато са видяли, че може по друг начин да се строи без никакво такова тежко физическо усилие. Те са го боготворили. Няма спор, че когато става дума за почти митологична личност, каквато е Орфей, повечето факти са само предполагаеми. Находките и документите, свързани с неговия живот, носят оскъдна информация, която често е тълкувана разнопосочно. Понякога фрагментарните сведения се превръщат в храна за въображението и слагат начало на нови, модерни легенди. Това едва ли е толкова страшно. В крайна сметка, легендите отразяват онази нужда от поетизирано обяснение на неизвестното, без която животът би бил твърде прозаичен. Но пък дава отговор защо учени и археолози предпочитат да боравят с вероятни хипотези, а не с категорични твърдения, когато става дума за личността на Орфей, независимо от всички впечатляващи археологически находки през последното десетилетие. Едно е сигурно обаче – ако тракийският певец е бил реална личност, то стъпките и звуците на лирата му са отеквали по възвишенията на свещените Родопи. И може би именно българските земи са били свидетел на неговата любов с Евридика и на безутешната му тъга от загубата й, за която разказват легендите. Когато е пял на любимата си Евридика, той е изпял тия два реда. Искам да бъда небе, звездно, всевиждащо, за да те гледам с всички небесни очи. За него две очи са били малко, за да гледа любимата, а искал всичките, целият звезден свод да бъдат негови очи, за да гледа любимата. Може би знаете легендата за Орфей и Евридика. В гръцката митология се описва, че Орфей влиза в подземното царство на Хадес. Едва ли има българин, който да не знае, че слизането на Орфей в подземното царство на Хадес се свързва с пещерата Дяволско гърло в Триградското ждрело. Това е пропастна пещера, в която се намира най-големият подземен водопад на Балканския полуостров. 60 метра е водопада и това е каскада от водопади, които 42 метра е най-големи и след това следват останалите. И до пещерата се достига по изкуствено прокопан тунел, дълъг 150 метра. С това се достига най-голямата благоустроена пещерна зала в България или електрифицирана. Височината на залата е 36 метра, ширината 40, дължината е 110 метра. Нарича се Бучащата, а името носи водопада. Там гърми яко. Членовете на пещерен клуб Силивряк имат съществен принос за улесняването на достъпа на туристи до пещерата на Орфей. До естественият вход на водата се излиза по стълба. Вижте се, желязна стълба беше. Направихме бетонна стълба. Пещерен клуб Силивряк участва при направата на цялата тая конструкция, които са 300 стъпала нагоре и денивелацията е 65 метра на цялата стълба. И се излиза на самото Дяволско гърло, което изглежда като разтворена пас. Там легендите говорят, че траките хвърляли своите умрели вождове, за да останат в лоното на безсмъртието, през естествения вход на пещерата, който е като раззинала паст. В пещерата Дяволско гърло могат да се видят като скални образования почти всички персонажи, описани в легендата за слизането на Орфей в подземното царство. Легендата описва пътя на Орфей, който влиза в подземното царство на бог Хадес, за да го измоли той да върне неговата любима Евридика обратно в света на живите, понеже тя бива ухапана от змия. И пътят на Орфей е описан точно през вход на пещера с подземен водопад, с подземна река и с бучаща зала, от която излизали бели пари, сякаш долу гори огън. След като Орфей стига подземното царство на Хадес с неговата арфа и с музиката си, той успява да го убеди. Хадес обаче имал само едно условие към Орфей, той да не се обръща назад и да поглежда Евридика, докато не излезнат от неговото царство. Орфей се съгласил, тръгнал напред, а Евридика го следвала. След като стигнали бучащата зала и близост до водопада, от самия шум той вече не чувал нейните стъпки, обърнал се да се увери, че тя все още е зад него, с което нарушил уговорката си. И легендата разказва, че след като Орфей загубил за втори път любимата си, той седнал и заплакал от мъка, а от мястото извликнал лековит извор.
освен лековития извор, от сълзите на Орфей, които покапали пред естествения вход на пещерата, се родило и красиво цвете. Това е друга версия на легендата, която вече ви споменахме. Според нея Орфеевото цвете е родено от тъгата на певеца по любимата му, а не от неговата кръв при жестокото му убийство. Действително, сякаш за да подкрепят тази версия, скалите около естествения вход на пещерата са обсипани от водопади с иливряк. Мъничко Орфеево цвете наднича и от скалната пукнатина над табелата Дяволско гърло, като още едно свенливо доказателство, че във всеки поетичен разказ се крие частица истина. Разбира се, от гледна точка на учените, раждането на едно цвете от сълзите или пък от кръвта на митичен герой е меко казано несъстоятелна теза. Но легендите за мистичното раждане на Орфеевото цвете са ясно свидетелство, че култът към Орфей, като лечител, жрец, певец и владетел, се преплита с обредност, в която участва определен растителен вид. Вероятно това е същото растение, споменавано в древни източници като една от съставките на амброзията. В глобалната мрежа пък днес могат да бъдат открити различни рецепти за подмладяващи напитки. Нещо като осъвременени версии на амброзията. В част от тях, като съставка се явява и извлекът от Орфеево цвете. Не случайно тоталният екстракт от растението е обект на разнообразни научни изследвания, за които ще стане дума по-късно. Ако падащите цветя, цветчета на цветето, както е сега, ги събереш и в течност ги сложиш и престояват, както се прави с някои растения с алкохол и други неща, за да държи тия цветчета, то е извлек, ако пиеш, на цялата имунна система дава сила. Съществуват и основания да се твърди, че именно безсмъртното цвете от Родопите е изобразявано и върху древни монети. Такива сведения съм срещала за това, че на древни монети среща изображение на богини, които държат това цвете и се предполага, че това е някаква богиня на смъртта и възкресението на траките. Става дума за изображение на древна богиня върху монета от римско време, сечена в античния град Филипопол, който в началото на новата ера е и един от центровете на култа към Орфей. На монетата е изрисувана красива жена, персонификация на планината Родопа, държаща цвете в дясната си ръка. Смята се, че това цвете е Хаберлея родопензис. Съществуват и хипотези, че жената от монетата държи не цвете, а скиптър или друг символ на власт. Пещернякът Костадин Хаджийски обаче е твърдо убеден, че на монетата е изобразен силивряка. Смятам, че е така, тъй като това е Родопа. Жената е Родопа. Държи силивряка, тъй като силивряка е с 5 венчета. И листото не мога да го обърка с никакво друго листо. Смятам, че още тогава са опознавали цветето. Зато и говорим за амброзията и за вечното това лекарство за младост и за вечен живот. Но това съм сигурен, че това е силивряк. Още от тогава са го знаели хората. Писателят Никола Гигов също е убеден, че върху монетата от Филипопол е изобразено цветето на Орфей. Това беше моята находка по това цвете да открие Орфеевото цвете. С копия на монетата в джоба той започва да търси не само находища на силивряк, но и да събира информация за различните имена, с които цветето е наричано, за да разбере повече за връзките му с Орфей. Така стигнах до 6 имена на Орфеевото цвете. Едното име се казва Китара. Второто име се казва Стирак. Третото име се казва Шапиво Биле. Това е на диалект родопски, което е много интересно. Четвъртото име е родопски силивряк. Петото име е Хаберлей родопензис. Следващото име е Орфеевото цвете. Народното наименование Шапиво Биле
дава информация за едно от практическите приложения на силивряка в миналото. Кръщават го Шапил били, защото търсят лек за животните. В Родопите стотици хиляди щюри, овце отиват към Беломорието, връщат се. Има периоди, в които подиват цели билюци животни и точно на 6 май Гергьовден те правят празника на това цвете Шапил били, като режат листата, не цветята на Орфеевото цвете, а листата и го слагат в кърмилото. И дават кърмило на овцете преди път. И тези овце не умират от шап. Запазват си целите стада. Но на практика се оказа, че това не е истински шап, а е копитния гнилец, едно заболяване, доста по-различно от шапа и не толкова опасно. Причинява се от няколко вида бактерии и се лекува успешно с средствата на съвременната медицина, които тогава не са били известни. И те са се оправили, както знаят, добавяйки накълцани листа от хаберлея в храната на животните и те оздравявали след 10 на дена. Друго от наименованията на родопския силивряк е китара. Така е назовано цветето в трактата за реките, създаден през 3 век от Псевдоплутарх. В глава 3 на трактата си Псевдоплутарх пише: и в планината Пангей се ражда едно растение, наречено китара, поради следната причина. Жените, след като разкъсали Орфей, хвърлили части от тялото му в реката Хебър. Главата му, по волята на боговете, приела образа на змей, а лирата се превърнала в звезда. От течащата му кръв се родило растение, наречено китара. Когато се празнуват празниците на Диониса, той издава звук на китара. Първият Псевдоплутарх, който казва, той издава звук. Този звук още не е записан от нашите учени. От шествията на Дионисий до лятото издава звук. Т.е. не през цялото време на година, което означава началото на март. Тогава са били Дионисиевите шествия и през май той вече разцъфтява, през юни вече преминава цъфтежа. Какъв е звукът на цветето китара? По какъв начин древните са успявали да го доловят? Дали им е било известно това, което съвременните физици днес доказват, че всеки обект във Вселената излъчва вибрации, които могат да бъдат изразени чрез звукова честота? Или пък звукът, издаван от цветето китара, е само поетична метафора? Всичко това са въпроси, на които ние не бихме могли да дадем отговор. Не мога да кажа за това нещо, но пък в народното творчество тук в Триград това цвете се ползва за напяване на китки. Слага се в общ съд, бакърен, и ако се падне силивряк, е най-щастливото нещо, което с една дума най-хубав момък ще вземеш и ще те е щастливо с семейството. Отглас от древните обреди, с които е бил свързан силиврякът, се открива не само в триградското напяване на китки. Включително са го ползвали за окичване на къщите, за здраве и по плевните и по оборите за берекет, за добитъка. Това са го закичвали, а по-късно са разбрали, че седейки така растението с няколко години окичено с корените, като го засеят, то възстановява свойствата си. Знанието за възкръсващите свойства на силивряка е било използвано още преди векове от служителите в храмовете, като форма на манипулация на вярващите, макар и направена с благородна цел. Така в някои от храмовете тази тайна са знаели. При богомолците са виждали как изсъхва това цвете, а когато свещеника каже молете се и го полейте малко, а утре то ще се раззелене и става чудото. То действително се раззеленява.
От света на народните вярвания, ритуалите и легендите се пренасяме обратно в полето на науката. Както вече стана ясно, възкръсващите свойства и по-точно механизмите, ползвани от родопския силивряк за справяне с засушаванията, са особено интересни за учените. За разлика от културните растения, които се съпротивляват на загубата на вода, силиврякът използва съвсем различна стратегия за адаптация в неблагоприятни условия. Стратегията на културните растения, както ги наричаме мезофитните растения, е да се съпротивляват на загубата на вода, да я задържат, да пускат по-дълбоки корени, да могат да я получават по-дълбоко. И едва в края на краищата, когато загубят вече 20-30% от водата, те се предават и загиват. Докато хаберлията, тя вижда, няма вода, най-лесната стратегия, губи я бързо. Тя може да стигне до 5% от сухото вещество, което е почти нищо. Тя е като хартия. И в това състояние тя се е изработила приспособления, както биохимични, така и структурни на листата. Листата се навиват по много особен начин. Генетични, вероятно. Силиврякът е обект на изследване от страна на български учени в различни институти и висши учебни заведения. Затова логично и фокусът на интереса към него пада върху различни негови свойства. За учените от Пловдивския университет приоритетни са изследванията на неговата сухоустойчивост. Ако ние разберем механизмите, които Хабелея родопенис използва за понасене на засушаване, ние бихме могли да ги използваме, да ги пренесем в културните растения и те всъщност да получат тази сухоустойчивост. Проблема за сухоустойчивост напоследък е особено актуален, тъй като глобалната прогноза е, че температурите полека-лека ще се покачват, нуждата от напояване на растенията ще расте все повече, ще има все повече и повече нужда от напояване. Растения, които имат по-малка нужда от вода, ще са винаги по-конкурентно способни спрямо другите, по-икономически изгодни. Друго уникално свойство на родопския силивряк е, че той може да живее до 6 месеца на тъмно и да си остане зелен, т.е. неговия хлорофил не се разрушава. Едно възможно приложение на уникалните свойства на цветето е разработването му като средство за хомеопатично лечение. Европейската комисия е дошла до така интересна идея да се разработват проекти, които да търсят хомеопатични лекарства за животни. Това е нещо, което е много малко изследвано. И идеята е много проста. Животните се лекуват с доста силни лекарства, антибиотици и други вещества, които така или иначе остават в хранителната продукция. Ако се използват хомеопатични лекарства, това би имало много позитивен ефект. И нищо чудно в Хаберлея да има вещества с ниска концентрация, които да вършат нещо подобно. По отношение на това приложение на родопския силивряк обаче, мненията на учените се разделят. Според доцент Радослав Радев, който притежава допълнителна квалификация в областта на хомеопатията, силиврякът не може да бъде разработен като хомеопатично лекарство, тъй като е много слабо токсичен. Силно поносимите дроги, растения и така нататък не са подходящи за производство на хомеопатия. Както е известно, основният постулат в хомеопатията, формулиран от нейния създател Самуел Ханеман, е лечение на подобното с подобно. Самите хомеопатични препарати се произвеждат от растения, минерали и соли, които имат силно действащ, а в много случаи и токсичен ефект върху организма. Още от времето на Ханеман са били използвани за производство на хомеопатични лекарства, живак, арсен, беладона, чемерика и какви ли не силно действащи отровни растения, защото те дадени в някакви нормални дози, да ги наречем, субтоксични, примерно на даден човек, те възпроизвеждат една картина на определени симптоми, които хомеопатите фиксират тая картина
И същите тия растения и други материали, приготвени по хомеопатичен начин, дадени на болен, който има подобна картина, я ликвидират. Значи това е лекуване на подобното с подобно. Но ние не можем да разберем каква картина може да получим от Хаберлея родопензис, след като тя на 50 грама на килограм тегно не дава никакви признаци на токсичност, така че няма как да произведем от нея хомеопатичен препарат. Макар че приложението на силивряка в хомеопатията е под въпрос, при всички случаи химичният спектър на безсмъртното орфеево цвете е изключително интересен и провокира учените да изследват различни аспекти на неговия лечебен потенциал. Това, което до сега сме забелязали, е, че почти няма вредители по хаберлеята, нито пък патогени, които да я нападат. В общи линии тя вероятно съдържа някакви отблъскващи наистина такива антимикробни, антифунгицидни и други вещества. Така че почти не сме виждали болна хаберлея, така да се каже, нито пък изядена от нещо. Химичният състав на родопския силивряк е сходен с този на друго възкръсващо растение от същото семейство. Това е така наречената сръбска рамонда, която макар и рядко се среща и на територията на България. Именно от листа на Рамонда сербика през 2006 година датският учен Ларсен изолира специфичен гликозид, който е основният фитохимичен агент на растението. Гликозида е от най-перспективната група гликозиди, така са фенилетаноидните гликозиди, които ги има и в други растения и са с огромен фармакологичен спектър, като се почне от антибактериален, антиоксидантен и се стигне до потискане, растежа на злокачествени образования в опитни животни. И ние решихме да пробваме хаберлеята какво притежава от този спектър. За изследването на фармакологичния спектър на родопския силивряк, екипът на доцент Радослав Радев печели почти символично финансиране от 5000 лева и започва своята работа. Започнахме с по-елементарни изследвания. Първото изследване беше насочено към уточняване антибактериалната активност на екстракта. Ние се ориентирахме към тотален екстракт от хаберлеята, водно-спиртен, който след това се дистилира, алкохола се изгонва, сгъстява и стандартизира. Като в 1 мл от екстракта има 100 мг активно вещество. 90% от това активно вещество е именно този гликозид и няколко процента се падат на 4 вида флавоноиди. Изследователският екип установява, че екстрактът от хаберлея притежава значителна антибактериална активност. Когато се правят микробиологични изследвания, се залагат определени щамове от болестотворни микроби в специални хранителни среди, така наречените петрита, и когато се накапва разтвор от това, което изследваме, се следи размера на унищожената част от колонията около накапаният разтвор. Следва проучване на антиоксидантната активност на екстракта. За антиоксидантната активност също бяха направени стандартни изследвания, сравнявани с класически антиоксиданти. В науката се използва и на форма на витамин Е, така нареченият локс. Оказва се, че екстрактът от хаберлея е около 3 пъти по-активен от стандартният разтвор на антиоксидант. Следващата стъпка от изследването на екипа е да изучи влиянието на екстракта от родопски силивряк върху условните рефлекси и паметта на опитни животни. За целта учените използват специална апаратура от базата на Фармацевтичния институт в Пловдив. Оказва се, че когато 30 дена биват захранвани опитните животни с екстракта от хаберлея, те подобряват значително своята кратковременна памет, което значи, че той има влияние върху процесите на централната нервна система. С последната стъпка от изследователския си проект, учените навлизат в областта на генетиката. Експериментът е базиран на хипотезата, че възкръсващото орфеево цвете може да притежава характеристики, които предпазват ДНК структурата на клетката
от разрушаване при радиоактивни или други вредни въздействия. Експериментите включваха увреждащо действие върху група животни с облъчване с гама лъчи или въвеждане на цитостатици. Цитостатици са лекарства, с които се лекува рак. Това са онкопрепарати. Както гама лъчите, така и цитостатиците увреждат раковите клетки, като разрушават фрагменти от ДНК и водят до тяхната смърт. Но, за съжаление, което е едно от основните недостатъци на химиотерапията, че те увреждат и здравите клетки на организма, което е неизбежно. Екипът прави сравнително изследване на лимфоцити, облъчени с гама лъчи или поставени в разтвор от цитостатик, които са разделени на две колонии. В едната от колониите е добавен екстракт от родопски силивряк, а в другата такъв екстракт липсва. И се оказва, че тия колонии, при които е прибавен екстракт от хаберлея, значително намаляват увредите в ДНК. Както дицентричните хромозомни аберации, така и мултицентричните, които са основни показатели за това, уврежда ли са хромозомата на клетката или не се уврежда. Нарастващият брой на различните ракови заболявания, както и широкото прилагане на химиотерапията и лъчетерапията като форми на борба с рака, карат изследователски екип да смята, че именно този аспект от изследването на родопския силивряк е от най-голямо значение. Това е изключително важно, защото не са много растенията в света и въобще методиките, които биха били използвани за радиозащита и за намаляване нежеланите лекарствени реакции при използване на цитостатици. Но тук възниква въпроса дали би могло да се произвеждат медицински препарати с подобна цел, тъй като очевидно ще са нужни значителни количества. Проблемът с добиването на производствена биомаса, особено когато става дума за рядък и защитен вид, действително е сериозен. Може ли да бъде решен той и по какъв начин, ще ви разкажем след малко, когато ще продължим да надничаме в тайните на безсмъртното Орфеево цвете. За изследването на специфично растение като родопския силивряк е изключително важно да има с какво да бъде сравнявано то. Както вече стана дума, растение със сходни свойства е сръбската рамонда, която също е балкански ендемит. Но в световен мащаб се срещат и други възкръсващи висши растения. Едно такова растение е кратиростигма, и която е много повече изследвана от хаберлея, и тя ни служи като един еталон. Опитваме се да работим с колегите. Главно в Германия има една много силна група, във Франция. Това, насоката, която в момента има нашата работа, това е в областта на молекулярната биология, изследване на генома. За съжаление, генома на хаберлеята не е секвениран, понеже то не е много популярно растение по света и в общи линии е трудно да се организира такъв проект по секвениране все още, но в бъдеще може пък ние да се захванем с това. Така, моята детска мечта, както казва Остап Бендер, е да секвенираме генома на хаберлея. Всъщност той е 1/3 от човешкия геном, но е много труден за секвениране, защото нищо не се знае за него. След като 10 години секвенираха човешкия геном, ние можем сега да го секвенираме за няколко дни. Но тъй като за генома на хаберлея не се знае нищо, това вероятно ще отнеме много време и средства, но пък можем да видим някои неща от древния геном, които не сме виждали. Пожелаваме на учените да разкрият загадката на древния геном на цветето, който сигурно крие в себе си отговори, свързани не само с неговия произход. Междувременно, докато тази загадка все още е тайна, важно е съществуването на вида да бъде опазено, защото независимо, че Орфеевото цвете с основание е наричано безсмъртно, видът е застрашен от изчезване заради ограниченото си разпространение
промените в ландшафта и измененията в климата. Очевидно не е от най-добре приспособимите растения, въпреки че издържа толкова много и очевидно намалява. Примерно, ако изсекат една гора, цялата хаберлея, която има там в сенчестите места, всичко изчезва. Би било повече от жалко, ако след незнайно колко милиона години съществуване, този древен вид изчезне в наши дни. Затова, освен че е вписан в Червената книга на България, силиврякът фигурира и в специална програма за опазване на вида, върху която вече няколко години български учени работят заедно със свои колеги от Балканите. Евелина Даскалова е част от българския екип. Целият проект се базира на разработване на една стратегия за опазване на вида, в която първата стъпка е картографиране на всички местообитания, за да видим къде се среща, колко се среща, наистина ли е толкова рядък, колкото казват този вид. До момента екипът е картирал общо 72 находища на родопски силивряк. Близо 90% от тях се намират в Родопите. Като може би най-богат на Хаберлея е точно този дял, в който се намираме в момента, село Свитово и около него, Чернатишкия дял на Родопите и така малко с разширение към Асеновград, Бачково, Смолян, Девин, Триград. Находища на силивряк има също в източните Родопи и в отделни части на Стара планина, но там те са значително по-редки. Един любопитен факт, който открива екипа докато изследва местообитанията на Орфеевото цвете, е, че растението притежава изненадващо голяма екологична пластичност. Може да расте от 135 метра над морска височина, което е почти така близко до морското равнище в Маджарово в източните Родопи, до 1800 метра в близост до хижа Кабата на Родопите. Т.е. има доста голям така интервал, дори само на надморската височина. Още по-интересни стават нещата, като изследвахме свойства на самите хабитати. За класически хабитати, или казано на популярен език основни местообитания на родопския силивряк, се приемат местата с висока влажност и сумрачни условия, в близост до реки, тъй като Хаберлея е смятана за сенколюбив вид. Обаче изненадващо по-късно е открита да расте на точно противоположния тип местообитания, на голи скали, изпечени от слънцето. Тоест няма на практика, аз поне не съм чувала за друго растение, което да има толкова голям интервал. По принцип от биологията се знае, че растенията са или светлолюбиви, или сенколюбиви. Силивряка се оказа, че и двете, което е само по себе си много интересно. Той може да обитава както много светли и сухи терени, така и много влажни и студени. За да определят риска от застрашеност на отделните местообитания, изследователите разработват въпросници с прецизни критерии, комбинацията от които показва в каква степен е застрашено всяко от находищата на родопски силивряк. Един от критериите са неговите пространствени параметри. Ако то е много малко изолирано, риска за него е по-голям, отколкото ако е голямо и има връзка наблизо на други находища. Също така с неговата достъпност за хора, която теоретично би могло да стане обект на интерес, нездрав интерес от туристи, понеже това е много красиво растение. Други критерии за определяне на риска са дали в дадено находище присъстват растения от всички възрастови групи, а също и кога растенията от дадено находище изпадат в анабиоза. Често се случва, ако климата е нетипично горещ и сух, то да изпадне твърде рано в анабиоза, растенията на дадена популация и да не може да произведат семена за тая година, което съответно там нарушава възпроизводствения цикъл. Паралелно с картографирането, друга стъпка от проекта по опазване на вида е създаването на инвитро ген банка, която да съхранява образци от растения от възможно най-много популации и местообитания. Тази генетична банка да може да се използва като донор на растения, да не се събират те от околната среда постоянно, а да се вземат образци от генетичната банка и от тях да се правят анализи. Инвитро размножаването на растения не е нова технология, но прилагането й по отношение на родопския силивряк включва някои иновативни подходи. Инвитро растения, това са растения в епроветка и по какъв начин става вкарването им в епроветка. Взимат се семенца от природата, събираме ги така, че да можем да обхванем най-много биологично разнообразие. От най-много растения, примерно, събираме семенца и след това те преминават един етап на стерилизация. Намирате се в лабораторията по тъканни култури, където се работят наобщо няколко проекта.
това помещение са разположени ламинарните боксове, в които се осигурява стерилната работа за инвитро. Колежка, с която работим, прилага един новаторски метод суха стерилизация, който е прилаган за други видове, но не и за семейство Гиснерия С. Смесваме натриев хипохлорид и солна киселина в определена концентрация. Стерилизацията се извършва в ексикатор, абсолютно вакуумно пространство, където става реакция между солната киселина и натриевата основа и за около 2 часа се получава повърхностната стерилизация на семената. Предимствата на сухата стерилизация са, че при нея се използват по-малко токсични вещества при обработката на семената. Стерилизацията е необходима, за да, понеже като се поставят растенията инвитро, да няма различни съпътстващи организми, патогени, бактерии и други такива, които фактически да пречат на растежи. Когато излезнат от ламинарния бокс, стерилните семена са разположени върху хранителната среда, която е специално приготвена за обекта, за който работим. И в един момент те образуват едни такива струпвания от много растения, които след това има един метод, който се нарича микроразмножаване. Една такава мъничка китка от растения, която си живее в епроветката, може да се нареже там при стерилни условия на десетки или стотици растения и така от една такова групичка растения се получават стотина. Поначало хаберлея расте много бавно. Дали в условия на лабораторията или в планината, растежът е изключително бавен. Трябва да имате доста търпение за отглеждането му. Ето тук виждате вече съвсем една много жизнена хаберлея на около половин година, може би. И това е един от проблемите, които биха възникнали ако се опитаме да правим някакви промишлени производства. Промишлено производство на биомаса от орфеево цвете би било нужно, ако се докаже, че свойствата на растението са толкова значими, че си струва то да бъде ползвано като медикамент или лечебна добавка. Тогава възможните решения биха били няколко. Или да се направят на подходящи места нещо като малки плантации, или да се мине на по-модерния метод на тъканните култури, които вече са направени в Пловдивския университет Паисий Хилендарски в катедрата по физиология на растенията. Независимо дали става дума за реинтродуциране в естествена среда или за инвитро производство, генбанката изпълнява изключително важна роля. С тъканните култури въпросът също не е така елементарен, защото се оказва, че много растения, произведени като тъканни култури, не запазват първоначалните си фитохимични свойства. Като идея е лесно, обаче като реализация не е много лесно, защото има няколко сериозни трудности. Първото е, че хаберлеята расте много бавно, както ви споменах. А интродуцирането означава да се направят десетки, стотици растения, които да се посадят на местообитанията. Това нещо сигурно ще отнеме страшно много дълго време. Не е много ясно дали химичният състав на реинтродуцираните растения ще бъде същия. Все пак, реинтродукцията на произведен в инвитро условия силивряк е възможна и се счита за една добра опция, когато става дума за неговото опазване. Интродуцирахме на едни скали тук близо до селото едно растение, което преди няколко месеца се чувстваше добре, цъфна. Така че на практика сме направили успешна реинтродукция на родопски силивряк. Обаче смятаме да прилагаме този метод, ако въобще го прилагаме, за находища, където наистина е на изчезване. Има съображение от теоретично естество, дали е необходимо винаги да се прави. Примерно, ако находището не е достатъчно застрашено, има си растения, които естествено си живеят там, а ние доведем други растения, нали, може до някъде да нарушим естественото генетично разнообразие. И затова така малко внимаваме с реинтродукцията. Произведеното в инвитро условия орфеево цвете е добра възможност да го притежавате и в дома си, без да нарушавате природното равновесие. Едно от възможните приложения е да бъде отглеждано като декоративно растение, обаче пак с произход от инвитро генбанка, за да не се скуби от естествените популации, които се съществуват. Една молба или едно предупреждение. Повишения интерес към редките растения, в това число и хаберлеята,
в никакъв случай не трябва да води до опустошаване на техните находища, до разбойно бране, късане на листа, цветове и прочее, опити за самолечение, тъй като очевидно няма да се получи очаквания ефект. И ние сме длъжни да запазим това ценно наше богатство от българската флора в що годен покътнат вид. Тепърва бъдещето ще покаже дали резултатите от изследванията на българските учени ще могат да бъдат въведени в практика. И кой знае, може би някой ден, пътувайки из широкия свят, или ако повече ви допада из глобалното село, няма да бъде нужно да обясняваме на чужденците къде се намира малката, но красива и древна България. Може би ще е достатъчно само да кажем, че България е родината на онова цвете, което прави пшеницата здрава и силна и което ни помага да преборим рака. А може би това са само сънища на мечтатели. Сигурно ще може да се направят бъдещи разработки, стига да се оформят нужните научни екипи и да се намери финансиране. Няма спор, че успешните научни разработки изискват финансиране, а в България, за съжаление, то често липсва. Изискват също партниране между отделните научни групи, игра в отбор, а не само индивидуални спринтове в отсечката за надпревари. И би било жалко, ако се окаже, че клиширано звучащи фактори, като липсата на средства, липсата на комуникация или пък отсъствието на далновидност и подкрепа, доведат до това, че един български принос за световната наука след време се популяризира под чужд национален флаг. Каквито и неизвестни пътища да крие бъдещето обаче, животът се случва единствено тук и сега, в настоящия миг. И в този миг е достатъчно просто да знаем, че от незапомнени времена скалистата древна град на Родопите крие в пазвите си едно безсмъртно цвете, а ние, като потомци на хилядолетната история на България, трябва да го познаваме и да го пазим и да се гордеем с него, дори само като символ на българщината. Бях срещала някъде в интернет, не сещам точно кой беше автора, че хаберлията е символ на българския дух, понеже и ние като нея се опитват да ни изтребят, обаче не успяват. Винаги възкръсваме и това много ми хареса като идея, така че мисля, че дори само като такава символика е повод за гордост. Защото в света, слава Богу, съществуват и неща, които са отвъд битовизмите, тревогите, политиката и финансовите параметри на ежедневното ни оцеляване. Виж Триградското село, виж пещерите, виж върховете тук, виж цветите. Те са непреходни неща, така че мисля, че Родопите да. Тук му е мястото на всички тези орфически мистерии.